Здравейте, приятели! Аз съм Астер, а в днешното видео ще ви покажем под формата на Time Lapse почистване на охладителя и подмяна на термопастата на лаптоп Lenovo B570E. Приятно гледане!
Това беше всичко от днешното видео. Ако ви е харесало и ви е било полезно, ударете един лайк, абонирайте се за канала с камбанка, да не вземе да изпуснете някои от следващите ни видеа. Последвайте ни в социалните мрежи, където пускаме различни интересни новини от света на хардуера. Чао, приятели, и до следващото видео!